Здравейте, потребители на YouTube, аз съм ProGamer. Сега ще направим едно клипче. Първо искам да ви кажа, че закривам поредицата ми на Minecraft. Това е Minecraft Survival. Защото ще си преинсталирам компютър, ще ми строят съответно. Ще трябва да ми строят целия хард диск, ще ми кажа да ми строят. Пък и не се получаваше хубаво. Играя сам, скучно и няма какво повече да се прави. И така нататък. Затова сега можем да направим така. Ще почнем нови поредици, като коптели в Майнкрафт и нещо такова. Сега правим така. Пишем така. И ще трябва да унищожим някъде на къщичка. Но първо ще вземем това. Това ще бъде като прощално видео за нашата къщичка. Горката тя. Едва ме построих и са. Фейн. Голям грозен фейн. То не ме погълна, защото ще помня къщата с TNT, my favorite item in block in Minecraft. You are my keeper. Сега да го довършим. Надявам се да ви хареса как се прощавам с моите за първа поредица. Защото за стари баби кумите са слаби. За млади другарки са взимат други мерки. И така. Колко ли ще ми ладне? На стара версия съм все пак. Мога да направя така. Опа! Чага! Така. Къщички. Защо ми се налага да правя това? Къщички. Тинцето ми се пали. What the fuck? Дай това копче да направи нещо. Опца. Има къща, няма къща. Даже лавата ще... Вау! Това беше къща. Съжалявам. И това ще бъде от прощалното ми видео за моята къща. Не забравяйте да се абонирате. А не за къщата ми, за сървъра. Не забравяйте да се абонирате, да харесате, да коментирате. И ми предложите на какво да снимам. До сега съм намислил капки в Minecraft. Каптай, точно как съм казал, не съм сигурен. Може и Hunger Games или нещо такова. Колкото знам, то е гледано. Хора не се играе, защото съм скучно. Може да играе Slenderman Hospice. И това е от мен. Довиждане.